Здравейте, скъпи приятели! Тук сме с моята колежка, солистите на оркестър Кристали. Тук сме при нашия брат Алекс. Днеска му свирихме сватбата. Помежду другото, много важна информация за всички фенове на Алекс. Очаквайте новия албум, който ще разкрити цяла Европа. Албум номер 1 от Алекс. От Алекс. Очаквайте го. Аз съм Ян от оркестър Кристали към артиста. И искам да ви кажа за новия албум на моя брат на Алекс. Очаквайте го скоро, много яки парчета ще има, 100% хитови. И надявам се да има слушане на този албум. Evet dostlar, en yeni hitimizden, Orkestr Asko Band'den, Cevo'dan ve Ali'den, tüm sevdiklerimize, tüm arkadaşlarımıza gelsin. Stop! Abi Cevo unuttum bir şey. Ne unuttun be Ali? Belli, yanadına gitti. Belli de gazinoya gitti. Paraları verdi. Kız suratını bana döndü. Yanadına gitti. Kafada gazinoya gitti. Paraları verdi. Mercedes araba gitti. Yasa Cevo, Yasa Ali, Asko Band.